Сега искам да ви покажа и как да започвате с магическо кръгче, когато използвате плюшена прежда. В моя случай плета с Ализе Велуто, която ми е супер любима, защото в нея пухчетата са разположени много гъсто и е доста по-здрава от другите плюшени прежди, много по-трудно се къса и е супер приятна за работа. Сега, магическото кръгче, когато плетем с плюшена прежда, почваме по абсолютно същия начин. Хващаме си късия край, омотаваме на хикс около пръстите и тук помните, под първото, над второто. По този начин. Ето го нашето синджирче, което го завършваме по обичайния начин, по който сме си свикнали. Сега, тук е много важно да запомните две неща. Първото много важно нещо, когато плетем с плюшена прежда, е, че не е добре да започваме играчките с 6 ниски пълнежа в кръгчето, защото по този начин в повечето случаи се получава остра част, а не достатъчно плоска, както бихме искали, например, да е горната част, главата на патенце, на зайче. То трябва да е обло, не трябва да е остро. И другото много важно е да свивате магическото кръгче не съвсем накрая, когато сте направили всички бримки, ами някъде към третата, четвъртата бримка максимум. Отново, нисък пълнеж се прави по абсолютно същия начин. Прокарваме в кръгчето, хващаме си преждичката и я изкарваме по този начин, като след това я прокарваме и през двете нишки. Да, нишките и бримките се виждат много по-трудно, когато плетем с плюшена прежда, но повярвайте ми, ще свикнете. Така, трябва да направим 8 такива, 8 ниски пълнежа, аз успях да направя вече 2, правим по този начин трети и забележете, още сега ще свия колкото се може повече моето кръгче, защото иначе плюшената прежда прави много сериозно сцепление и въобще няма да може да си свиете кръгчето както трябва. Така, сега, ето това ми остана тук кръгчето, продължавам да си плета с него, имаме 3, това сега беше четвъртата бримка, петата бримка и по този начин продължаваме докато стигнем до 8. Знам, че е много по-объркващо да виждате бримките, много по-различно се плете с плюшена прежда, но пък играчките се получават много ефектни и много забавни, така че ви препоръчвам да не се отказвате. Ето сега, не знам дали ще забележите бримчиците, но повярвайте, ще им свикнете в един момент да ги виждате и ще видите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бримки сме успяли да направим и по този начин сме затворили кръгчето и сме готови.